колко време ще получите отговор от нея? Днеска. Още днеска мога да Не, защото аз казвам, има там много серовени между. Който ще превари, то просто такъв момент. Не го коментираме това. Така е. Който по-бързо вземе решение, той печели. Той сега се тема, ще оживи пазара. Да се надяваме наистина да се оживи малко. Макар че и българския пазар с такава тенденция за оживяване, да се съживи. Не, той се е съживил в момента на новото строителство основно. Трябва да ви кажа, че много до някъде е плюс и минус. Аз строя в момента, защото януари търсих февруари ново строителство във Варна, направо главата ме заболя. Като видях какво се предлага, какви цени и какво получаваш срещу него. Това е какво получаваш и какво пари да даваш. По-добре да бе останал тук децевите. Нови кооперациите им предлагат, аз затварям, може да си казва здравейски мушките от среща. И стаите са имотни, и функционални. Спални 8 квадрата, отгоре, твърде глупка, да може аз къде за малък. Как се здравата на бронза междуто. Да. Спални като на седна ми 10 квадрата и колко там преди 11 квадрата на местата. Нали спални ми предлагат така. Вие лудили сте. И се обвързахме тук в един строеж, един голям. Мисля, стаите поне. Не. По 15 квадрата са трите стаи. 30 квадрата. С две пани. Някакъв простор, да. Сериозен интерес. Не бяхме пуснали първо на по-висока цена, защото не бързаме. Да. Стандартно. Ама вече... Тя клиентката за какво го купува? Да идват лято? Ние да живеят в България. Много от тях проявяват интерес към постоянно живеене в България. Има такава тенденция. Улицата е на 50 Да, метра. да, Една 100 метра на 50. Среща е... Ей, супермаркет. Морска гимназия като нас. Учил съм 4 години тук. Да, Района ми е. Да. Да.